Ти си му дал по-добре. Ти правиш една поръчка на ден и си викаш, маля 10 колко са много и извънш трябваш някой, който прави по 30 си викаш и той ти вика, бат, Не по 30, прави по 300, нали? То даже органик, нали? Той вика, качвам това видео, гледай какво става, нали? Видеони гледания. Пуснахме продукти от първия ден, почваме да правим по 10-15 поръчки, нали? Човек, който знае какво прави, дали той ми показва бюзване на сайт, реклами. Крис, какво правиш, бе? Брат, събирам техниката, защото след около 3 часа летим за Аликанте и мен ме прецакаха с тази задача да събера абсолютно всичко, а ако нещо не взема, после ти няма да мога да работиш. Така че на всички приятно гледане и очаквайте изключително интересен влог от нас. Аре, Коля! Не, някак, сега се насрава. Някак. Ей, пръстенците, беги! Те ни гледат на камерите и поснах. Здравейте, вчера вечерта кацахме в Испания и днес сме решили да направим едно по-различно видео, в което да ви покажем как протича един наш ден, когато сме на почивка. Аз имаха на жълто, не гледам много. Ето повечето, брат, то повечето е само лайфстайл и е такова, Точно обаче така, има пак някакви казвам. интересни понякога неща, брат, Да. дропват. Много рядко, наистина. Мен лично не ме кефи то. За кое? За брат, че не гледам много нухата. Брат, мен ме кефи тип motivational. Да, мисля, по-скоро от тази гледна точка е яко, брат. То е ясно, че нали, някои неща да ги покажат не са така, ама motivational е яко да имаш такъв лайфстайл, брат. Да, реално да, просто аз не ги гледам, че нямам какво да взема от тях. Сещаш се, в смисъл, за какво го гледам, само си губа времето. Нищо не взимаш от към знания, ама просто мен ме все едно Брат, мен ми е раздъхват. много по-мотивейшнъл, като седна и свърша яко работа и като примерно целият ден ми е бил плътнозет, съм направил много повече неща, отколкото да гледам някакъв как се вози в някакво ламбо, какво има да ме мотивира това, брат. Това примерно за развлечение, предпочитам филм пред това да гледам. Да, знам. Не знам, това си е лично мое. Има хора много където си го гледат, то е ясно. Но ето е готин, брат. Мога да го видиш. Той е Даниел. Даниел Дален, да. Той е много добър, брат, защото просто от време на време дропва и някакво валю и реално погледнато и контента му е повече около самата работа и това, което правят. Той пусна сега един бранд за очила, такива Blue Light. Аз го знам това, бе. Това не днес мога да не Китай си го ходи виждал. често. Той живее там. Да, знам го. Той живее там, той знае китайски и той реално мисля, че се занимава точно с фулфилмент от Китай, брат. И те Ето е всичките... приятел с тия Винс. Да, ма той им прави фулфилмента на всичките То е брат. Нишхов. В смисъл в това, много Да, то големите това е работи с него, брат. как се казваше? Econ Flow или как се казваше това? Нямам представа, брат. Ма той им прави фулфилмента, мисля, че на всичките. То е пак за дропшипърите. Не, той мисля, че разчита точно на брандове, които той просто ти помага, брат, с сорсинга на продукта. Защото той примерно това обясняваше. Те примерно в Китай, в провинциите, различните брат се произвеждат различни неща. Примерно в някаква определена провинция примерно произвеждат само аксесуари за еди що си, или примерно само техника или нещо този. И той разправяше това вика хора, които не го знаят това нещо. Отива, вика, идва при мен и ми казва, ами да, аз вика си взимам продукта от еди къде, само че то там въобще примерно не го произвеждат това масово и те го цакат и ги преносят с цената и с всичко. Помага ти да си сорснеш продукта по-евтино и после ти помага и с фулфилмента и това да ти ги направят нещата. То там като цяло е много изгодно, брат, да си имаш някой, дето си знае. А той пъти взема китайски. процент от всяка поръчка ли какво? Брат, според мене си е някаква фиксната цена, да, брат. В смисъл, предполагам на нещо, и аз не знам точно как си ги, какво му е ценообразуването за тия неща. Защото това как се избива това чудо, бе, брат? Представи си, той
Си Те взимай за... брат е бати обема, брат. Да. А и техните брандове на Винс и на тия брат, дет правят по... Те бяха снимали по 1 милион поръчки или там какво бяха правили. Брат, скандални обеми правят и всичките техни брандове са там. Да. И то само... Те се избиват сами, брат, в смисъл. Да. И отделно, защото имат много голяма аудитория. Нали, такива, дето ги гледат и се интересуват и скел, нали, и те ходят при тях. Това е тъшак, да, огромно. Брат, просто то навсякъде си имаш стръгали, нали, смисъл и да правиш и в чужбина, и тук си има различни неща, просто тук са по-досадни, брат. Защото, примерно в чужбина, аз доколкото знам, най-големите проблеми, които могат да имаш е с холдването на парите, дето ги правят от PayPal и от Stripe много често, като почнеш да скелваш много сериозно. Това са ти май по-големите шаци и просто, че е така, като ти ги холна, трябва да имаш наистина пари, докато си изчистят тия проблеми, да могат да си продължиш да си продаваш, нали, да си имаш пари за AdSpend. Ти не си експерт по всичко. Заеби го криптото и почва е тук, брат. Аз бих се научил много, интересно. Брат, на мене кръстника ми, моя брат, ти ми е разправил някакви такива работи и ми вика... Вика, го кажеш. Не са ми предлагали по 200 лева надник. Без да знаеш Брат, нищо. той като студент е така си изкарвал допълнително пари. Това се правят много пари от майсторство, вие. Да, бе. Брат, ти майче, някои хора се ебават майстора, ма има много тегави, брат. В смисъл, ти ако си оплатняваш времето, единственото, което е кофти е, брат, че се гърбиш като куче, брат. Не може много. Наистина се гърбиш като куче. Те вижте ходят с G-класи на обектите, брат. Не кутя. Те работят до 2 часа принципно. Брат, аз ти говоря, брат, ако си оплатняваш времето и в действително искаш да правиш пари, брат. Ако си читав майстор, брат, и То имаш си е гърбене. акъл в главата, бате, ти първо ще почнеш да работиш само с по-такива качествени клиенти, брат, и ще искаш пари на свършена работа, а не като тия искам надник, брат. А отиваш и кажеш, това ще ти струва 3000 примерно да го направи, отиваш за един ден, брат, си изчупва и го прави и отива на следващия обект. А не 5 дена, брат, да пушиме цигари и да си говорим на тъпоти. Защото те така работят майсторите. То това е проблема и затова е най-добре с майстор на свършена работа, а не на ден. Верно ли ми ще го продажа? А какви метрики ти искат? Гледат ли много внимателно? Примерно, ако имаш някакви бонуси, предимства от бизнес и слагаш. Да. Не, той идеята метрики, той те пита смисъл там Vice Ad аккаунт, Shopify и всичко. Да, на обявата си пишеш. Cloud аккаунт ти трябва да им дадеш достъп до Cloud аккаунт. Не, ти просто вадиш примерно за Ad аккаунта колко пари примерно са изхарчили, колко оборот, смисъл това им кажеш. А иначе за... Ако не споделяш екран. Да, иначе ако има интерес, подараш екран, покажеш всичко.
А къде си? Ти преди това има ли си сайка преди да се запознаеш с мато? Не. Тогава нямах нищо. Единственото нещо, което бях почнал е реално Био 5, обаче бях направил някаква фания, като правиш 4 поръчки на ден. И се запознахме реално с Марто, той подаваше в Америка доста. И така, реално решихме двамата да почнем един бранд. Бяхме на една вила. Сега вие като сте почнали, колко време сте се познавали и вече колко години сте почнали? Не познавам. Ние преди това сме карали колела заедно. Защото познати, нали, никога не сме били така близки приятели. Реално го почнаха някой ден след това. Се набираха просто така от TikTok рилче и реално му го изпратих и продуктът беше доста тренди. Реално така направихме всъщност бранда и тогава видях възможността всъщност да правиш първи опън на бредовия. И тогава реално да почнахме Био 5 всъщност. Био 5 реално е почнат преди миналата година по това време. Тогава го почваме вече да скалираме. Те си го преди това доста време, тогава прехвърляш на Shopify. Да, тогава вече. А тя платформа беше преди. Значи първо почнахме с Convert Builder с Фумия, която даже не бях направил аз. Беше направена от друг човек. И нищо, тогава нищо не разбирах. Наистина всичко беше така. Ама не мога ли си реклами? Да, верно, имахме 3-4 реклами, даже в Франция се снимал аз. 3-4? 3-4, бе, как? 3-4 видя един статик бях на нещо, такова една кампания. С 10 евро на ден и викам, те влизат примерно на една поръчка или на влезна поръчка и аз викам, сега трябва да намаля бюджета. Такова е, сега... Виж, като не влезе, като влезе, като влезе една да увеличаваш. И да, след това преминахме на... Реално като запознах с Марто, той ми каза, направи си го на Shopify, по-добре ще е. По-познат на баща ми каза, аз мога да ви го направя на WooCommerce, викам, е супер, не Пиро пак ще го направи, не да го правя аз, защото не аз съм мързелич. А в крайна сметка, че ти си го направил на след това директно на Shopify, без да гледаш. Не, минах. Convert Builder на WooCommerce. Тогава рънвахме примерно 4-5 месеца, обаче почнахме да вкарваме много трафик и костинга, който почнахме не стигаш и трябваше да почнем някакъв супер скъп костинг. И това так му беше момента и реално за рождения ден на бранда направихме и новия Shopify магазин, вече с къстъм тема, играчка и така нататък. И да, всъщност тръгнаха тези неща. Реално от септември месец, когато и да пускахме нови яса. И за Shopify. И как на Shopify гърми? Да, това беше такъв key moment, нали? Аз не го разбирах в началото. Си към първо, нали, Convert Builder, защото там имахме в една менторска програма, където го препоръчват и нали, той ти беше фри, после като трябваше да го плащаш, то беше в същата цена като таксата на Shopify. И след това дойде момента, в който пък за WooCommerce ми каза, казвам ти няма да ни плащаш нищо на месец, плащаш един хостинг на година и това е. Кажи на Каво какво става? Да, бяхме на Каво и сме се събрали, аз, той и Марто, Никола и още други момчета. Да. Парти, вече сме в джаза, купон. Има по-големите икомари. Как бе, вече големите икомари, отиваме на партията и какво става, крашва всичко, защото постинга, който плащат, например, може да караш 1000 човека трафик на ден и той не е постинг само за мен, е за още 5 магазина. И тя съм карал примерно само аз 7-800. И то просто крашва всичко, бъгват се поръчки, не влизат хората, звънат и аз през 3 минути по телефона, отделно с кола да не мога да направят, просто беше голямо мазал от това. Реално след това същата случка бяхме в Гърция, на море пак по същия начин се щупи един ден и то това беше един от рекордните ни дни, то се щупи, всичко беше мазало. И така цяло това беше на листъпката на време. Тя ми каза, победите ми някакви суми там по не знам колко хиляди на година, за да имаш собствен постинг, машина, глупости. Там килоте си плащаш там на Shopify 30-40-50 евро, въпреки че в момента сме с по-скъп план. Shopify, но пак реално е много по-ефтин. Поддръжки не се присъединяваш, ако искаш кара и 200 000 човека, то те си го поддържат. Няма страшно. Да. Ма това най-хубавото всъщност е да минеш през всичките стъпки, за да разбереш, нали... Да, само да се париш, това е, човек се учи Да. Сега със сигурност, ако някой още с началото, нали, като Мартин ми каза направи Shopify, ме беше малко повече натиснен, ми беше казал, направи го директно на това, със сигурност ще съм много по-благодарен и може би ще да бъде по-добро, но това няма как да го знаем, нали? Но да, със сигурност е хубаво да имаш някой, който в началото да ти каже някакви неща. Защото аз наистина в началото, общо гледал съм някакви клипчета, как бяхме в една менторска програма, но там цялата идеология беше много по-различна.
Не ме... Там май имаш повече бизнес такава насочена, отколкото специално иком, нали или не? Уж е и кома, ама там повече се буташе digital products, книги, неща, които реално не се... В смисъл там се буташе идеята да направиш нещо, което да ти изкара някакви пари и да го прехратиш, докато моята идея беше доста по-голяма, реално да имаме бранд, който наистина хората да познават, да харесват и то не да бъде само в България, да стане в цяла Европа. И всъщност това нещо, целяк там не можеха да ми го дадат това нещо. Идеологията беше много по-различна и това да видя някой как прави нещата. Да видиш, че мога да работиш, защото ти примерно си викаш, ти правиш една поръчка на ден и си викаш, мале 10 колко са, и изведнъж срещаш някой, който прави по 30 си и той ти вика, бат, Не по 30, а прави по 300, нали? Да. И реално ти се казва, това той друг ще ми го прави много, да. Нали, не вярваш, че това е възможно. И то даже органик, нали, той качвам това видео, гледай какво става, нали, видеони гледания, глупости. И тогава, като почнахме да правим с него нещата, всъщност аз тогава видях как пуснахме продукти от първия ден, почнахме да правим по 10-15 поръчки, нали, човек, който знае какво прави. Дали той ми показва бюзване на сайт, реклами. На първия ден на Launch Day направихме примерно 15 поръчки с 30 евро бюджет, което е скандално, нали, като резултат. И след това, нали, това беше един от продуктите и след това дори не е winner продукт. Пуснахме другия продукт и той направи с 5 евро, беше сменнала кампанията и направи 5 поръчки. И аз имах едно такова. Буквално качих едно видео на реклама. Двете ми беше на реклама, го после в TikTok. И бате, буквално гръмна един ден. То примерно беше на втория месец на бранда и просто е така на майтан. Давай и я така за майтата. Да, и събра 100к примерно деня, обаче сигурно една седмица вкараше продажби и имах 3к дни, буквално няколко дни имах 3к дни и то не е просто. Да, ама това е най-скандално. ти е Да, скандал. ама това е най-скандалното, като е в началото, защото ти имаш и принципно е, като нали сега вече на този етап не е нещо толкова, нали, да кажеш да ме очаквам в началото, като стане ти направо вече Избираш ламбуса си. Здравейте хора, преди няколко дни се върнахме от Аликанте и отново сме пред офиса, обратно към ежедневните ни задачи. Беше супер готино, съчетахме работата и полезното с приятното. Както може да видите и от кадрите, всъщност с Крис взехме спонтанното решение да си вземем нова кола, която ще видите след малко. Може да очаквате в следващото видео подробности за колата. А ако ви е харесало влога ни от Аликанте, харесайте това видео и ако имате интерес към онлайн търговията, може да влезете в нашото Skull Community. Да. Къде? Направо това мога да го вземеш, комбинаш и стича един цятър. Това е кабролет. Грозна много. Дай покача. Тук не мога да се минава. Част не си това. Сега отваряй, повече в движение мога да усетиш разлика. И ги затваряй. Добре ли? Кое да не забравям? Виж колко е запазено вътре много. Да.